Здравейте, аз съм Том на от Майнкрафт. За сега не играя Майнкрафт, искам само да ви покажа как се ползва бандикама. Дано виждате добре, той не може да се окъглеми, за съжаление. Така, започвам. Така, това горното, дето го виждате. Тук има едно таргет, цъкнете го и трябва да ви излезе това. После цъкнете върху ректенгли, каквото е там, с скрин или както ви са наредени, това е, или на български, не знам как се превежда. И ето, ще ви излезе едно такова голямо, дето за снимане. Ето, сега ще го преместя, ето сега виждате. Оп, поставям си го на мястото. Така. Да, разбрахте, това е за снимане на клипче. Пише за почването. Сега почвам пуснато. Аз снимам бандикам, как се ползва бандикам. Това е хубава програма все пак. Така, това е... Коя папка искате да го сложите? Ето сега ще видите как се ползва. Ето New Folder на български Videos. Ето. Ето, така. Сега, ето мога да си правя клипчетата на десктопа. Но ще ги преместя. Ето, тия точици ги виждате. Десктоп, видеос. Ето, папката видеос. Аз си я слагам там. И мишката ми пресветква, не знам защо. И виждате червеното пето. И сега ще ви покажа как да си го изключите. Така. Това е Open, за да си отворите папката. Това не го знам какво е, не го пипайте. И това, мисля, че не знам. Момент, да, и това не знам какво е. По-добре не го пипайте. Така. Видео. Така. Тук е бутон, с който може да си го правите. Видеото, ето. Моето почва с F12, за да ми е по-лесно. След контрол, така си го спирам. Това по принцип е ето така да е, заради да не се спира клипчето. Но вие цъкнете това или ако това го няма, не знам. Ето, това е за да добавите на мишката ефекти, като тази червена точка, аз не я виждам, но вие я виждате. И като цъкна с левия бутон излиза едно синьо и зелено. Така. Ето Settings, това го цъкнете. Така, това е Windows, това оставете го така. Това е за микрофона, последното за да говорите, а това Disable, то се ползва за да не се чува. Да не се чувам. И това си така направени лого. И това го оставете, ето ги ефектите. Тук виждате, мога да ги това мога да го махна, с радост ще го махна. Сега мисля, че няма точка червена. Да. Мисля, че няма сега. Ако има, не знам. Така, тя също са направени. Image. Това е за снимката. Аз си го направих с F2, вие както си го искате. Това е за колко секунди да ви снима. Моето е за едно, то си е направено. Ако искате да го промените, искате. Така, Hide More, тя са готови. И това страни. About. И те са готови. Да, това беше от мен. Дано съм ви помогнал с правенето на бандикама и оправянето. Да, това беше от мен. Довиждане.